Има шампиони, харчат милиони. Хайде ръцете горе! Let's go! Let's go! Атака! Шефът ни е гатитица, шефът ни всеки го обича. Шефът с кеф заплати плаща, малей, няма друга фирма като нашата. Нашата фирма е номер едно, оборотна и ненавизи. Данъчните кефят ни се здраво, малей, а от мой редовно имаме браво. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Точни момчета са колегите, да не ви разправям за колежките. Учените ни са по-близки, мале, и по-красиви са от всички виски. На немчо фирмата е номер едно, оборотна и ненавизи. Данъчните кефят ни се здраво, малеле, а от ной редовно имаме браво. Най-добрата фирма, нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Çok aşağı. Yavaş kabelleri. Hadi reçete deri. Hey, hey, hey. Hadi reçete deri. Hey. Yaşa. Hadi reçete.
мило ще направя. 100, 200, 300 Милиона, Хайде, после ръцете! мило ще те гоня. 100, 200, 300 Барселона! Най-добрата фирма най-добрата фирма ние сме. Най-добрата фирма ние сме. Има секс фактор в теб, много секс фактор в теб. Знаеш ли, знаеш ли? Виж, сто очи как те следят, повод си да изневерят. Знаеш ли, знаеш ли? Имаш всичко и дори ти не търсиш мъж с пари. Просто мъжете с много пари те търсете. Тялото ти е опият, само да го гледа види си свят. Дяволът днес пак е заед и да го замести ще прати теб. Тялото ти е опият, който го погледне види си свят. Не са против, с мене ми си играй, просто ти си най-най-най-най-най. Yılın aşk aylarında, İstiklal dağlarında, her gece coşarken bir sıkı dostlar yanımda, boş kadehler masamda, dolarken, taşarken onu gördüm karşımda, bir edepsiz merkaba. Geldi ve ansızın oturdu inadına. Bir of şu ki Allah dedi, böylesini ben hiç görmedim. Diğerleri sadece sevebilir ama bense uğruna ölebilirim. Bir ah şu ki dünya dedi, bu gece bana dar mı eririm? Gözlerime baksan, inanacaksan söyle rakı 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 gül. Тялото ти е опият, само да го гледа види си свят. Дяволът днес пак е заед и да го замести ще прати теб. Тялото ти е опият, който го погледне види си свят. Не са против, с мене си играй, просто ти си най-най-най-най-най. Вдигайте ръцете горе, Хайде, ръцете горе! Оценки да ви пише 6. Всички манекенки са на Тони Фенки. Не бъди надута, дай си Фейсбука. Дай, о, бейбе. Вдигайте ръцете горе, че си да играе. Оценки да ви пише 6. Всичките студентки са на Тони Фенки. Не бъди надута, дай си Фейсбука.
boca, dai, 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 oh. Haide, profesore! Haide, fizica! Este, este! Haide, repede, gata! Lelelele, toamna bratia, lelelele, tăricati, lelelele, pisesteni, много богати. Lelelele, toamna bratia, lelelele, tăricati, lelelele, pisesteni, много богати. Няма банки, няма криза, джоба им парата влиза. Пият само синьочони, харчат милиони. Няма банки, няма криза, джоба им парата влиза. Пият само синьочони,